Мъжете не мълчат постоянно, но когато най-накрая проговорят, нещо много важно вече се е случило с тях. Мъжете не проговарят, когато са притиснати, а когато се чувстват в безопасност. Ето какво всъщност кара един мъж да отвори уста и да сподели истината си. Аз съм Теодора Халачева, психолог-консултант и се занимавам с себепознание повече от 15 години. Ако това е тема, която ви е интересна, запишете се за моя канал, а ако минавате през предизвикателство с вашата половинка, може да се свържете с мен. На първо място това е емоционалната сигурност. Когато мъжът усеща, че няма да бъде осъден, критикуван или отхвърлен, защитите му падат. Тогава сигурността кани откритостта. На второ място е усещането за уважение, дори при несъгласие от страна на жената. Мъжете се затварят, когато се чувстват нападнати и се отварят, когато се чувстват уважени, дори в конфликт. Уважението му казва, че неговите чувства имат значение за жената. На трето място е спокойното присъствие вместо емоционалния натиск. Повишен тон, обвинение или ултиматуми го затварят моментално. Спокойна, заземена енергия го отваря. На четвърто място е да бъде попитан, а не разпитван. Има разлика между можеш ли да ми помогнеш да разбера как се чувстваш и как можеш да си такъв. Първото подкамва към откритост, а второто активира защита. Той иска да знае, че думите му няма да бъдат използвани срещу него. Мъжете се страхуват, че уязвимостта им ще бъде запомнена като слабост. И когато се довери, че думите му са в безопасност, той най-накрая се открива и започва да говори. Иска да се чувства ценен, а не оценяван. Мъжете споделят, когато обикновено се чувстват приети, а не постоянно някой да ги преценя, да измерва тяхното поведение, защото приемането изгражда смелост в тях и те започват да се откриват все повече. И на последно място време и търпение. Мъжете обработват емоциите си вътрешно. Прибързването затваря процеса, а пространството носи яснота, т.е. те не искат да бъдат притискани. Мъжете проговарят, когато се чувстват в безопасност, уважение и без натиск, а не когато са натискани, когато са притискани от страна на жената, а просто чувстват нейната покана. Искрено се надявам това видео да ви е било полезно. Ако е така, споделете го.